Обръщам се към Стефан Константинов, не към министъра, защото министър, хайде да не кажа каква дума е, но лекар е. Ако има грам достоинство на лекар, или трябва да предостави доказателство за тия си твърдения, или да се извини на лекарите. Защото видях доктор Русева, сигурно се спомня, тя участваше в предаването, уволнена от Любомир Спасов, по думите на Любомир Спасов по некадърност, по думите на тези родители, които казаха, че от там присъстващите родители на 3 деца е помогнала да ги оправя от операциите на Любомир Спасов и да прави втори операции, за да спасява децата им. И Любомир Спасов подхвърли, че лекари взимат комисионни, да дадат доказателства, иначе да не се излагат по този отвратителен начин. Ако има доказателства, да ги дадат. Защото доктор Русева ми каза, че е написала писмо с искане право на отговор до предаването на Росен Петров, защото това е долна лъжа, каза доктор Русева. И накрая, в същото предаване показахте трогателна пестеливост като отговор на въпроса къде работи съпругата ви. Защо казвам трогателна пестеливост? Росен Петров го попита къде работи съпругата ви, господин министър. Той казва, в болница тя е такъв, в рентген. На рентген работи. Само, че Росен Петров, като журналист от голяма класа и модерен, разбира се, не го попита коя болница работи. В болница на рентген, казва министъра. Моя въпрос е следния. Повтарям и добавям към въпроса на Росен Петров. Къде, в коя болница работи съпругата ви, господин министър? Защото това е край на въпроса. Очаквам той да отговори. Защото моята информация е, че тя работи в правителствена болница. Доктор Константинова работи в правителствена болница. Дали е верно или не, очаквам отговора от господин министър и не виждам защо трябва да се притеснява да каже, че работи в правителствена болница от няколко месеца. Верно, че моментът е такъв, че в момента нейният съпруг трябва да и проверява правителствена болница. Ама какво да правим? Доколкото разбрах, допитах се до нашия юрист, няма конфликт на интереси в такава една ситуация, но както и да е. Казвам само, все пак не е лошо да се знае. Другото, което бях обещали на зрителите и на господин Борис Велчев, че ще го сезирам, чета какво съм написал до него, сигурно не е много издържано като стил, като терминология, за което се извинявам, до господин Борис Велчев, главен прокурор, от Сашо Диков, канал 3, уважаеми господин Велчев, на 27.1.2012 в излъченото по канал 3 предаване 5 за 4, на което бях водещ, бяха изнесени, меко казано, смущаващи факти относно дейността на шефа на Национална университетска многопрофилна болница в скоби НУМБ Лозенец, доктор Любомир Спасов. Дайте другата картинка, това на спецефект. Гости в студиото доктор Стойчо Кацаров и доктор Росица Русева разказаха потресаващи факти относно смъртта на 7 деца, които са починали след направени от доктор Спасов трансплантации. Онова обаче, което най-много ме шокира, бе разказаното в ефира от Румен Серкеджиев, баща и донор на бъбреци на своята дъщеря. Господин Серкеджиев обясни как доктор Спасов и преди и след операцията се е хвалил, че е извършил отлична операция, но след като състоянието на дъщеря му се е влошило, той, господин Серкеджиев, съди болница Лозенец доктор Спасов. В съда е представен документ, според който лекарят извършил операцията е доктор Петров, а не доктор Спасов. Доктор Стойчо Кацаров твърди, че доктор Спасов е по специално сърдечен хирург и няма право да прави трансплантации на черен дроб и бъбреци. В предаването бяха показани документи, които прилагам към днешното писмо. Междувременно член на Здравната комисия към парламента получи годитен доклад от 4.11.2010 до министър Константинов, както и доклад за цялостна проверка на дейността на Изпълнителната агенция по трансплантация и начините на нейното финансиране и отчитане. Прилагам и тези два документа. Господин Велчев, разбирам, че в медицинска страна проблемите не би трябвало да е обект на вашето внимание, но посочените по-горе факти би трябвало да са повод за обстойна проверка на съответната прокуратура. Към писмото прилагам и запис на както запис на предаването 5 за 4 от 27.1.2012, така също и запис на пресконференцията на родители на починали деца с операции, извършени от доктор Спасов, или пък на деца, на които се налагат повторни операции след негови интервенции. Предварително се извинявам, ако формата, съдържанието и терминологията ни отговарят на документ, на база на който да се сезира прокуратурата. Пише това писмо или сигнал с абсолютна убеденост, че работа на доктор Спасов трябва да бъде подробно, професионално и добросъвестно проверена, защото става дума за живота и здравето на деца. 15.2. С уважение Сашо Диков. Така че, уважаеми зрители, това е, което изпратих днес до Борис Велчев, защото аз обичам
аз обичам, когато нещо правят, да не го правят зад гърба на хората, да го правят пред очите им. Съжалявам, че господин Любомир Спасов продължава да не ми връща на обажданията, на съобщенията на СМС-а, които направих. Така че правят това до Борис Велчев, защото доколкото схванах от доктор Силви Кирилов обема и тематиката и обхвата на проверката, която върви в момента на болница Лозенец, съвсем няма да е в цялост, така че изцяло да бъде осветлена, така да се каже, пак казвам, професионално, добросъвестно, дейността на болница Лозенец и на нейния лекар. Иначе към Бойко Борисов имам само една молба. Да попита своя подчинен. Защо в съда, според които в съда се представят документи от болница Лозенец, като опериращ лекар е доктор Петров, а не доктор Спасов? Това веднъж. И втори път. Говорил ли е доктор Спасов с медийни шефове понеделник и вторник, понеделника преди миналия вторник, предшестващ пресконференцията и в деня на пресконференцията? Дали е говорил с медийни шефове? И ако да, дали не трябва да се повтори аршина с Лъчезар Иванов, доктор лъчомозъка, който се беше опитал да посъветва медийни шефове за един репортаж? И ще бъде ли приложена същата мярка и трябва ли да бъде приложена същата мярка спрямо доктор Спасов, както спрямо Лъчезар Иванов?